Здравей! Това е каналът за финанси и инвестиции на Wellbolt. Всеки си задава един и същ въпрос, но почти никой не знае точния отговор. Колко трябва да спестяваш и инвестираш всеки месец? 10%, 20% или нещо съвсем различно? Истината е, че правилното число не е фиксирано и зависи от три ключови фактора, които определят финансовото ти бъдеще. В това видео ще ти покажа как да ги използваш, за да вземаш по-ясни решения за парите си. Аз съм Лъчезар Иванов, доктор по икономика, част от екипа на Wellbolt. Ако някога си търсил в интернет колко трябва да спестяваш, вероятно си попадал на най-различни отговори. Някой казва 10%, други казват 20%, а ако си попадал на по-амбициозни финансови съвети, вероятно си виждал препоръки за 30 или дори повече. Истината обаче е, че няма едно магическо число, което да е правилно за всички. Нека започнем с малко статистика. Средният процент на спестяване в еврозоната е приблизително 15% от брутния доход. Данните варират леко по години, но това е добър ориентир за последните периоди. Германия традиционно е сред държавите с най-висок процент на спестяване в Европа, често близо до 20%. Но това също се променя с времето и икономическите условия. Така че, като ориентир, ако успяваш да спестяваш поне 10% от дохода си, това е добро начало. Ако спестяваш 15%, ти си приблизително на нивото на средното за еврозоната. И ако спестяваш около 20%, вече си в групата на най-високо спестяващите домакинства в Европа. Но тук идва по-важният въпрос. Колко трябва да спестяваш ти? Отговорът зависи от три фактора. Първият фактор е твоята цел. С други думи, колко пари реално ще са ти необходими? Нека вземем пенсионирането като пример. Повечето хора ще получат някаква държавна пенсия, но за много от тях ще бъде значително по-малка от последната им работна заплата преди пенсиониране. Ако искаш да запазиш същия стандарт на живот след като спреш да работиш, трябва да изчислиш разликата между това, което ще получаваш от държавата и това, което очакваш да харчиш. Колкото по-голяма е тази разлика, толкова повече средства ще трябва да натрупаш. Нека направим това по-конкретно. Представи си, че си на 35 години и искаш да се пенсионираш на 65. Ти очакваш, че ще ти трябва допълнително около 1000 евро на месец, за да поддържаш желаното ниво на живот над държавната пенсия. Това означава 12 000 евро на година. Ако приемем, че безопасното правило за изтегляне е около 4% годишно, тогава ти ще имаш нужда от приблизително 300 000 евро капитал, за да покриваш тази разлика. Оттам нататък вече може да се изчисли колко трябва да спестяваш и инвестираш месечно, в зависимост от времето и доходността. Вторият фактор е очакваната доходност на инвестициите. Исторически погледнато, едно добре диверсифицирано глобално портфолио от акция носи средна годишна номинална доходност около 7-10%, в зависимост от периода, в който разглеждаме. Разбира се, миналите резултати не са гаранция за бъдещи резултати. Не знаем какво точно ще бъде доходността в бъдеще. И за разлика от твоя процент на спестяване, това не е нещо, което можеш пряко да контролираш. Това, което можеш да направиш, е да инвестираш последователно в добре диверсифицирано портфолио и да дадеш време на сложната лихва да работи в твоя полза. Важно е да помниш, че инфлацията постепенно намалява реалната стойност на доходността ти. Затова винаги мисли в дългосрочен план, а не само номинално. Третия фактор е времевият хоризонт. Това обикновено е променливата, която най-лесно можеш да определиш. Ако спестяваш за пенсия, вероятно имаш сравнително ясна представа кога би искал да се пенсионираш. А времето има огромно значение. Човек, който започва да инвестира на 25 години, е в съвсем различна ситуация от човек, който започва на 45. Колкото повече време има твоят капитал да се олихвява и расте, толкова по-малко ще трябва да спестяваш всеки месец, за да постигнеш същата цел. Затова, когато се чудиш колко да спестяваш, не започва от процента. Започни с тези три въпроса. Колко пари ще са ми необходими? Каква доходност мога да очаквам разумно? И с колко време разполагам? След като знаеш отговорите, можеш да изчислиш какъв процент на спестяване е подходящ за твоята ситуация. Преди да продължим, нека ти разкажа накратко за спонсора на това видео – Wellbolt. Wellbolt е дигитален инвестиционен наръчник, който ти помага да изградиш финансова увереност. Отговаряш на няколко кратки въпроса и получаваш ясен и лесен за следване инвестиционен наръчник, без сложни термини и без стрес. В него ще откриеш примерни инвестиционни портфеи с ясно описани характеристики като растеж, възвръщаемост и риск,
както и конкретно разпределение и списък с ETF-и. Ако искаш да разбереш как сам да изградиш подобно портфолио, можеш да вземеш своя инвестиционен наръчник на wellport.com. А сега нека продължим като поговорим за нещо още по-практично. Важно е да разграничиш спестяването от инвестирането. Спестяването е просто отделяне на пари на страна. Инвестирането е начинът, по който тези пари работят за теб в дългосрочен план. За цели като пенсия, голяма част от средствата, които заделяш, трябва да бъдат инвестирани, за да имат шанс да растат във времето. Как реално да увеличиш своя процент на спестяване? Има три основни лоста. Първият е увеличаването на доходите. Много хора се фокусират изцяло върху намаляването на разходите, но увеличаването на доходите често има по-голям потенциал в дългосрочен план. Преговаряй редовно за по-висока заплата. Инвестирай в обучение и развивай уменията си. Развий експертиза, която те прави по-ценен на пазара на труда и не се страхувай да смениш работодателя си, ако се появят по-добри възможности. По-високият доход създава повече пространство за спестяване и инвестиране. Вторият лост е да избегнеш така наречената инфлация на начина на живот. На английски lifestyle inflation. Това е капанът, в който попадат много хора. Получаваш увеличение, започваш да печелиш повече и почти веднага разходите ти нарастват със същото темпо. По-голямо жилище, по-нова кола, по-скъпи почивки, още няколко абонамента. И преди да си се усети, процентът ти на спестяване изобщо не се е променил. Вместо това опитай следният подход. Когато доходът ти се увеличи, позволи на разходите ти да се увеличат, но с по-бавно темпо. Ако заплатата ти нарасне с 10%, а разходите ти само с 5%, твой процент на спестяване автоматично ще се увеличи. С течение на времето това може да има огромен ефект върху натрупването на богатството. Третият лост е да държиш разходите си под наблюдение. Не е необходимо да запишеш всяко кафе или да се вманечаваш по всяко изхарчено евро. Но от време на време си струва да прегледаш къде реално отиват парите ти. Можеш да откриеш абонаменти, които вече не използваш, услуги, за които си забравил, че плащаш, или повтарящи се разходи, които не носят особена стойност в живота ти. Тези малки оптимизации няма да те направят богат за една нощ, но могат да освободят средства, които да инвестираш и след това да се капитализират години напред. И така, колко трябва да спестяваш и инвестираш? 10% е добра минимална цел. 15% те поставят около средното ниво за еврозоната. 20% отлична цел, ако е реалистична за твоята ситуация. Но в крайна сметка правилното число не се определя от средните стойности. То се определя от твоята цел, очакваната доходност на инвестициите и времевия хоризонт. Фокусирай се върху тези три фактора. Увеличавай доходите си, когато имаш възможност. Избягвай инфлацията на начина на живот, lifestyle inflation на английски. И следи разходите си. Ако правиш това последователно, ще бъдеш много по-напред от повечето хора по пътя към изграждането на дългосрочно финансово благополучие. Между другото, ако искаш по-ясно да разбереш колко точно трябва да спестяваш и инвестираш според твоите цели и времеви хоризонт, можеш да вземеш инвестиционния наръчник на wellbolt.com. Поздравявам те за интереса към темата финанси и инвестиции, абонирай се за канала, гледай следващото ни видео и разкажи на приятелите си.